Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които изпращате на нашата електронна поща. Мисля, че този въпрос е изпращен и преди това сте изпращали подобен въпрос. Какво се случи на предсезонните тестове през 2015 година и катастрофата на Фернандо Алонсо? Мисля, че аз така и не стана абсолютно ясно какво точно се случи с Фернандо Алонсо, защото първоначално уж беше пилотска грешка, след това се говореше, че има някаква техническа повреда. Спомня си, че инцидента беше много тежък. Това беше в епохата, когато Рон Денис още ръководеше Макларен. Започваха така тези много посещани с надежда, изпитания с Хонда и всичко останало. Мисля, че в крайна сметка Алонсо попадна в болница. Инцидента беше доста тежък след четвъртия завой на Барселона, но така и през годините не съм сещал някаква допълнителна информация за това какво точно предизвика инцидента. Със сигурност не беше пилотска грешка, имаше много различни тълкования за това, че вероятно някакъв допълнителен прилив на енергия, нещо не съвсем синхронизирано в работата на задвижващата система, беше изхвърлило колата. Но действително нямам нищо повече нито като спомен, нито като някаква такава информация от този инцидент. Важното е, че Фернандо до ден днешен продължава да се състезава. Спомнете си после какво стана с връзката Макларен и Хонда. И това е, което бих могъл да кажа по този въпрос. Благодаря за него. Ще бъдем отново заедно скоро.